На терен бяха съответно на Хемус 46 машини, на Струма 25 машини и на Тракия 45 машини. Като в участъка на Хемус от нейното начало до 55 км са работили 30 машини. Искам да кажа, че снегопочистващите машини по автомагистралите не са се прибирали в своите пунктове от 10 дни.